Така, време е за поредното Така, сега седнахме в едно много приятно кафе. Казва се Арт кафе, нещо си. Ще ви го изпиша по-долу, ако идвате. Вижте, седиме на тераската. Около 14-15 градуса. Турско кафе. Тези яки чашки. Тук имаме комплименти. Това е комплимент. Нещо като жито, което се яде. Прилича на печено жито. И лукумче. Турски лукум. И вижте това е много коте. И там още едно. Там има една голяма. И още 5-6 малки, които тюха нататък. Много приятно. Пускаме. И кочето. Яко коте. Само дойде при мене и след това, разбира се, иска да избяга много бързо. Това е двора на хостела. Сега излизам да отиваме на обяд. И тук се обядва на тази тераска. Да се закуси. Хай! Тук е житието, рецепцията. Това куче е много дружелюбно. Немските овчарки са ми любимите кучета. Сега ще ви покажа. Тук надолу се тръгва. Ще ви разведа малко по центъра. Е доста туристическо. Нещо като Боровец и Банско е. Но пък е на централна точка. Доста по-добре да сте отседнали тук, отколкото примерно в съседните Невшехир, Учесър. Имаше и още едно, че го забравих. Така ще говоря и ще ви показвам центъра. Просто защото от тук излитат балоните и сякаш е централна точка. Наоколо има много места за хайк, да разглеждате всички тези скали, които всяка една скала в цялата долина е била нещо като къща или склад, както така и църкви имат на отворения музей на 10 минути, 20 минути пеша. От тук може да го посетите. Там цената е 150 лири, ако не се лъжа, или 100 лири беше. Като след това трябва да, ако искате да посетите най-запазената църква, скала, където рисунките са най-запазени и най-ярки, трябва да платите още 50. 150 лири са около 15 лева, 16. Иначе това е центъра. Ето вижте. От тук нагоре по този път се хваща за Sunrise и Sunset Point View.
горе като се качите, то по принцип това е хълм, но с много хубава гледка и са решили да сложат 5 лири такса. Ако сте както мене да се качате всеки ден, всеки ден по 5 лири, ама 5 лири са около 60 стинки. Така че не е нещо особено. Така да минат колите само. Горе имате, може би, една от най-добрите гледки. Може да има и по-добри, но са много далече и предвид това, че за да хванете излитането на балоните, трябва да е преди изгрев слънце. Преди изгрев слънце, това означава, че трябва да станете 5:30. А ако ходите по-надалече, по-рано. Ако нямате кола, положението ви се усложнява повече. Така, тук има добри опции, доколкото четох, за рентакар. Около $30 излиза, почти нова кола, за 24 часа. Не знам дали трябва да оставате депозит, това трябва да се провери. Но е доста удобно, ако сте 2, 3 или 4 човека, да си вземете кола и да ходите по различните локации с кола. Оп, ето тук е това. Искам да покажа. Е това магазинче с тапетите, ужас, с килимите. Между другото няма да мога да влезна вътре, защото и тук се плаща. Всичко се плаща тук, като едно типично супер туристическо място. Мисля, че $12 беше, за да влезнете вътре 15 минути да се снимате с килимите. Но те твърдят, че това го правят просто защото е станало супер популярно. Инстаграм води в този магазин супер много хора, само да се снимат. Ай, тук сега ще ви покажа и ценоразписа. Той ценоразпис мисля, че беше вътре. Галерия Икема. Това е мястото. Ако нямате собствена камера, всъщност ако имате собствена камера, $12. А ако искате професионално заснемане от тях, вече цените тръгват $50-80 и нагоре. Мога да ви дам един sneak peek, да видите за какво става въпрос. Така, за рентакар опциите ви казах. Всички казват, че са много добри. Тук за снимките ви казах, са входовете. На Open Air музеум е около 150 лири. Замъка Учесър, който е на 10 минути път с автобусче. Там мисля, че 100 лири беше. Нещо от сорта. Или 50. Не, 50 лири. Да, сигурно беше 50. И 13 лири за билетче на автобуса от Гьореме до Учесър. Храната тук по заведенията доста ефтино. Храната е изключително добра и по много. Нормално за един човек с салата, предястие основно излиза около 12-11 евро, 10 евро, нещо от сорта. Ако ядете и десерт с някое питие, вече на човек ще се качи, но за такова място, супер туристическо, храната изобщо не е скъпа. Тук в Гьореме е пълно с ресторанти и с заведения. Ето виждате наргиле барове, сувенири има доста.
сувенирите 10, 20, 30 лири. Ето 5 лири, има магнитче 10 лири кларачка. Супер ефтино за тия неща специално. Така, сега да покажем Кейвс, Кападокия Кейвс хотел. Значи точно на центъра, е буквално 500 метра от центъра. Е, това е мястото, където за 2 нощувки съм отседнал. Сега ти, нали, реално изживяването е, че спиш в пещера, ама то не е пещера, вижте, че те си са създадени изкуствено. Е тук. Е тук е моята стая. Сега ще я покажа. 404. Само че сега ще отидам за вкуска на терасата. Имаше какви интересни неща има. Читата ще отключим само за да видите. Значи понеже сутринта бързах много. Еви го. Киев хотел. Оп. Оп. Да. Пещерата. Има влага. Вие знаете стаята. Съм ви показал. Заключваме. И сега отиваме на закуска. Дали има закуска? Какво са приготвили за закуска? Балоните бяха мега яки. Сега вижте как тук към другите стаи. Сега щурки. Вижте какви яки. Украшения. Ето къде тия сините камъчета с очите са против bad luck, против лош късмет и уроки. Да не те участват. Това си е нещо като символ на Кападокия. Тук някъде би трябвало да се ходи за... Оп. За закуската. Вижте, тук има едно хубаво място, където може да се снимате с балоните. Съм частил на вюпойнта. Ето сега срещу слънцето нищо няма излезне. Ще има балони. Ги е балоните. Hi. The sun is in front of this. Yeah, super bright. And doesn't work for pictures. Before sunrise maybe, but do you know where is the best view? Where can I don't know. You don't know? Well, we took a little tour, and down this road, there's like a hotel called Tourist. Yeah. It said there's a trail that you could take. It has the best view. Trail. Yeah, it's called Tourist Hotel. Yeah, but I want the best view for the balloons. Yeah, for the balloons. Oh, right? for balloons, yeah. It's that one. That's what I saw. But you can always ask the front desk. They're very nice. I think there is a hill from the other side. I think that there will be better because the sun is rising from there, and you will see all balloons from this side. Because on this hill will be awful because the sun will be in front of you.
Like, if you go down this road, Yeah. where we went, it took you up the hill, and then I saw a lot of people over there. Ah. We rented a car and we were driving around, and you go up down this road, and just take the right, and then there's gonna be hills, and you go up, and it was nice views over there. But by foot is far. By foot, yeah, by it's pretty foot. far. It's probably gonna take probably like an hour walk, Okay. because it was like a 10-minute car ride. And what about this lake Tus? Do you know? Have you been there? I never heard of that. No. So it's a pink lake. It's huge and with salt. Oh no, I didn't. What's it called? Tus, Lake Tus. But not every time is with water. TU? Tus, like Tus, Oh. yeah. Yeah. Ah, this one. It's very beautiful for pictures, but it could be dry. Maybe at this time of the year will be dry. It's 22 minutes. Oh, that's a restaurant. Like this. This is Google Maps. There is very good pictures, but there is a huge risk to be dry Yeah. without water, and because the lake is huge, you don't know exactly where to go to find this water. And yeah, there we also have flamingo. Google Maps says you can't find it. Oh, wait a second, I'll show you. Where are you from? Your Google doesn't work correct. I'll show you. It's 1.5 hours. Are you staying only in Cappadocia? Are you staying only in Cappadocia? Yeah, I'm here for 4 days. Okay. Are you staying here? Or are you going to Istanbul or Antalya? I will go. I've been in Mersin, No. and from Mersin I came here, and after that I will go to Istanbul. Oh, okay. But there wasn't tickets Yeah. for Wednesday, and I take tickets for Thursday. Thursday. So we're going to Istanbul next, and then after that we're going to Antalya. I want to see this. Pamukkale? Yeah. Yeah, this is very nice. Pamukkale, I know it's famous. Yeah. I want to go there. It looks really nice. Yeah. You been there before? No, but I watched The videos. And stuff? videos. Look, my Google Maps is working, so Lake Tus is here. Maybe the smaller one will be with water, because this is dry. Yeah. The big one. The big one. Maybe not the whole area, but a big part of this lake is dry. Yeah. So we are here. Here is the And you could drive there. yeah, by car. Yeah, if you rent a car, you could go for 1.5 hours. But I'm wondering if because if it's dry, it will be a waste of time. Yeah, waste of time. Where are you from? I'm from America. USA? Yeah, USA. Cool. Far. Yeah, far. You said you were from here? I'm from Bulgaria. Oh, Bulgaria. You know Bulgaria?